И добро утро, хора, аз съм Ферхан, днес моят канал. Както чуете музиката, направо болят на ушите. В момента часа е 9 без 5. И сега къде съм? Хора, аз съм на път. Тъй като казах, няма в случая, брат. Ще се видим там. Чакай да мина. Баур. Води спотет пишма на ложак. Води. Брат, ще влезем. Ви, брат. Да няма хора. Ама елате малко по-напред да може и другите да влезнат. Трябва мога да качвам за YouTube. Ти дам идея. Кажете когато всички сме се събрали, нека да започнем беседата. Тогава... Аз ще минеш по-напред, ако минем да мога. Да, нека минете малко по-напред. Минете още по-напред да влезнат и последните отзад да влезнат. Да не пипат макетите, ако може. Не пипай! Много съм лечен. Събрали сме се всички? Добре. Така, започваме с първия самолет на нашата беседа. В момента се намирате в Антонов 12 или Ан-12. Самолетът е с дължина 33 метра, разпереност на крилата 37 метра и височина 11 метра. Самолетите от този вид са с капацитет до 90 човека и 60 парашутисти, както може да видите в момента от изложбата, която тече в самия самолет, където са показани различни костюми на парашутисти, различна техника, която е използвана по време на полетите, които са били извършени през 60-те години. А като кажа 60-те години на 20 век, тогава са закупени и първите видове от Ан-12 от българската гражданска авиация, които са пуснати през 1968 година. Самолетите първоначално са вкарани в България за износ на бързо разваляща се стока, като меса, плодове, зеленчуци и млека, като на по-късен етап, поради триетажната си конструкция и до рампата, по която в момента седите по принцип или стоите, самолета може да носи и до 1000 животни с един полет. Например, като 1000 агнета, които са били носени през 1969 година. Така, за исторически факти, първият полет на самия самолет е през 1968 година, като в 00 часа от Бургаското летище, т.е. тук, самолетът заедно с 500 животни и екипаж от 7 човека лети към столицата на Иран, Техеран, и за няколко часа те извършват полета успешно. Още факти за самия самолет в исторически план. Имаме сведения от българската гражданска авиация Балкан, че точно с този самолет, който се намирате в момента, повечето животни, които са в момента позиционирани или може би живеят в Софийския и във Варненския зоопаркове, са доставени точно с този самолет. За самолет също мога да кажа, че е военна и тежка техника, като селскостопански самолети, включително и един от самолетите, който ще видите след малко. Той също е от видовете Антонов Ан-2 се нарича, са били носени, като танкове и изтребители също са били позиционирани в момента, където аз стоя или по-навътре в самия салон на самолета. Самолета има 3 рекорда извършени. Пречка за много други полети. Той е успял и 2 пъти от летище Бургас е отишъл до Куба, столицата на Куба Хавана, и се е върнал обратно. Третия рекорд, който е пожелан от българската гражданска авиация, е най-бързия полет с Ан-12 от Бургаското летище до Онтарио, Канада, и обратно, като от едната посока са минали само 10 часа. Самолет континенти, без, разбира се, Антарктика, градове като Москва, Улан Батор, Пекин и още такива. Сега
ще вървите след мен, мога да ви показвам какво има в самия салон, може да идвате. И може да влезете по-малко, може да влезете по-петима наведнъж в самата кабината, трансивото и не правите нищо, което може да наведе на самолета. Може да влезете вътре. По петима, 1, 2, 3, давай. 4, 5. Така, да момиче тук. Брат, много ме е страх. Бася. Каква е тая манкия? Чакай. Мам, това мега е. Аз искаше някой тук. Чакай да снимам този човек. Майко. Да вземе толкова. Я го светни тоя. Чакай да излезнем. Леко тук, или тук много леко. Отново казвам, ако имате въпроси, може да ги зададете. What the hell? Ако тук... Сега какво ще... Тук е мега яко. Има вятър. God damn it, чат. Хора, това е мега яко. Порталка. Майко мила, брат. Не чакай толкова, това музей да е толкова готин. Аз ще се върна след малко. Значи как чекер бе наша? Елис, заполет готова ли си? Извинявай. Езикам се. Аз това бях сега чакачи. God damn it. Вау. Майко. Ой, батко ми пъка. Сядайте в салона. Добре. Гаш на това. Сядайте. Благодарам се. Сядайте. Намествайте се. Мога да започна беседата. В момента се намирате в най-големия самолет, с който разполага нашия музей. Самолет се нарича Туполев 154 или Ту-154. Самолета е целометалически, което означава, че е направен изцяло от метал. Нископлочники, което означава, че двете му крила са разположени по-надолу на тялото му, отколкото на останалите самолети, с които разполага нашия музей. Самолета е първоначално закупен през 1971, като българската гражданска авиация първо го пуска по редовните и международни летателни линии. Самолетът е с дължина 47 метра, разпереността на крилата му е 38 метра, а височината му е 12 метра. Издържа, в момента по принцип теглото му е 51 тона, като издържа 10 тона над теглото си.
Самолета е с характеристики за летене на всякакви метеорологични условия, т.е. много ниски или много високи температури, тропически дъждове и всякакви циклони. Самолета може да лети на 12 000 метра над земята с максимална скорост, която може да се развие 650 км в час. Самолета е направил много презокеански полети, като в момента се намирате в Ту-154, а от семейството Полеви има самолет Ту-134, който е летял и до Антарктика, до българската база, където температурите стават до минус 78 градуса. Първият полет на самолета е извършен през 1971 година, както вече казах, от Бургас до Манчестър, Англия, като последният му полет е от Бургас до Москва през 1996 година. 4 години по-рано, поради факта, че българската гражданска авиация не е имала финансите да поддържа вече тези самолети на линиите си, те я дават под наем на македонската аеролиния, като 2 години по-късно през 1994 година македонците също не могат да изплатят данъка за тези самолети и затова те биват върнати на България. Като 2 години по-късно, както вече казах, те спират да летят. Много европейски столици са кацали тези самолети, може да кажете една или две, със сигурност се кацал там, преминал е през много изпитания, като за в момента, както първи самолет, той обаче няма рекорд. Сега може да стане... Първо, Денис. Чакай. Казвам нови седалки, както може да видите, седалките са различни от първия салон, защото тези седалки, на които в момента сядат тези момчета, са от първия вариант Ту-134, който също така е направен като макет и може да го видите от ваше ляво. Мое предно цяло, този зелен. Само си да влязат. Просто да разглеждат. Да не им спите на пътя. Три самолета, като два от тях са с въздушни изтребителя, но защото съществували така не видим, защото системата е когато са над горски пейзажи. Така, първият свръхзвънски изтребител е МиГ-21 и Микоян Гренович. Това е отново се... Так му седнахме да вечеряме. След малко ще ви покажа стаята, след като се качим горе. Стаята ми не обръщате внимание, влизахме в басейн. Ама не успял да снимам. Следващия. Айде после. Айде качваме се. Ще покажем стаята. Взехме тука... О, шет. Сега вижте просто какво става. Толкова дълъг коридор в хотел. Гад. Где ме гледа коста? Това не е всичкото, хора. И забравя да кажа, пръсне може палеца абонират за моят канал, защото и видеоклипът отнема доста време. И това е почти края на ден едно. И Fast and Furious. Поко правят тези за брат. Почна ма хвата страх. О, шит. Така. Чакай. Така. Та. Тука е мивката, както се вижда. Сега не ми се сметам, аз съм взел по-голяма розова чанта. Това ми са моите работи. Те има телевизор, тук за клането. Туалетната ще ви оставя за накрая, защото туалетната... чат. Идва някой, брат. Опит някой да отвори вратата. Това е спалнята на другите двама. Много добре е тук. Всичко е топ. Както виждате, имаме и тук чипсове, глупости, дезодоранти работи. И сега терасата.
Терасата е изпълнена с много... Тук с другата стая, преди малко да ти показах. Това е гледката, която се вижда. Ние ще ходим след малко. Ето там на супермаркета, ще вземем на работа и до вечера правим парти. Нататък най-вероятно ще продължим. Или оттам. Оттам, не на там, а там. Тук сме си разправили всички работи. И сега банята. Парабата ни е паприкаш. Наводнена цялата. Нямам за още не, но... Това е иначе банята, много добра баня. Вече си изкъпахме поне по един-два пъти. Много дабо баня, но цялата подгизна до това. Аз изобретавам със своя това и всеки, който взе да си подсуши краката и да сложи чифлите на терасата. И мара ще се върна след малко, като ходим вече към центъра на Слънчев. Тръгнахме на къде тръгнахме, аз не знам, на центъра сигурно. Много сме тъпи, не знам на къде тръгнахме, ама тръгнахме. Очаквах всичко, ама не и това. Влизат във водата. Влезаха ми 800. Това е impossible, хора. Не мога да снимам даже. Леко става. Буде. Направихме уникални снимки, ето ги. Много тежки снимки направихме. Ще се връща малко, че краката ми се вира вода и не мога да снимам. Так му взема от магазина и те ни изоставиха. Всички ни изоставиха, ние взехме за после заедно, защото няма да спим най-вероятно. Оставиха ни. Звъка на госпожата. Да видим къде са отишли. Къде взехме? Чогот? Оценете ги долу от 1 до 10 колко. Ама то у нас нямаме ключове за стаята. От толга са. Ти ма чуджик бе, ти ме гера она гирмиш гара. Оде е дама? Сега ако тук е затворено. Санем беше с кишия Ама беше според мен пред хотела. Брат, така ще ни се скара, че сме се разделили от групата. Повярвайте ми, ако не ни накажат, не знам какво ще стане. И той да капал, един лазм чип. Хора, да тук е цяла тъмница. Е супата. Тук е много скери, бе. Дени се ела да не ме изгубиш, да не ни изгубиш. Къде сте, бе, госпожа? Вие не оставихте това в магазина. Не знаем откъде да влезем. Влезнахме в хотела сме. Аре. Може да влизаме в басейна. Кой има алкохол? Какво алкохол, бе? Човек, госпожа, че минава да проверя, защото по камери се е видял. Ай, чо?